Кой си ти? Матего, приятно ми е. Ама аз наистина не разбирам какво се случи. Бях тръгнал към хълма да гледам звездите, защото тази вечер са много ярки и бях със сестра ми, но по едно време извънна телефона и нейната приятелка я извика и аз се озовах тук сам. И реално не знам къде съм в момента. Какво се случва? Да, ние тримата също не разбрахме какво се случва. Когато се появи хотела, пред мен бях сама, а след това дойдоха и приятелите ми. Добре, някой знае ли реално къде се намираме? И дали тук някъде има тоалетна? Много ми се ходи вече. Почакай първо да разберем на кого е хотела. Може да не са гостоприемни. Я ще го намерихме. Я дай да видя. Добре дошли, свръхчовеци. За нас е удоволствие да бъдем част от процеса на вашето преоткриване и разгръщането на пълния потенциал на вашите сили. Абе, какви сили са те прихванали? Ти изобщо можеш ли да четеш? Това е хотел Лозенец Резорт. Тук ще ви покажем кои сте всъщност и на какво сте способни. Я дай. Всеки, който иска да разбере своята супер сила, трябва да остане в хотела. Вие удили сте, които? На рецептата ще намерите ключове с вашите имена за стаите, по които сте разпределени. Чакайте, това означава ли, че те сериозно искат да останем тук тази вечер? Сестра ми ще се притесни страшно много, ако не се прибера. Аз пък мисля да разбера за какво става въпрос. Животът е прекалено скучен, ако не поемаме рискове. Не е ли така? Ама как ще оставаме тук, бе, хора? Вие добре ли сте? Не съм си взела нито гримове, нито дрехи. Ама сигурна съм, че ако решим да останем, те ще са ни подготвили дрехи. Ама само виж какво посрещане са ни направили. И бележка са ни оставили. И всичко да свети. Явно са ни очаквали. Колкото и странно да звучи. Добре, де, ще остана. Обаче само защото ме е страх да се прибирам по това време. Но ти казвам, Симона, ти си луда. Дори не знаем къде сме. Добре, когато дойдохте тук, не видяхте ли дали някой не работи на тая рецепция или на паркинга отсреща? Ако има друг човек тук, ние ще разберем повече. Мале, Барби е, убира се в стая! Аз не видях никого. Аз също. Предлагам ви да видим стаята. Там може да има нещо важно, което да ни помогне. Ехо, успяхме да откраднем 2 портмонета. Аз я помогна. Предполагам да си направим 2 купони. Матего, бате! 4 часа в нощта и още не са я прибрали. Абе, спокойно бе, на него сигурно му е изезнал късмета, нали ходи там да брои звездите. Деца, знаеш, че брат ми не е такъв, чеше поне да звънне. Искаш ли да остана тази вечер при тебе? А той като си дойде, аз ще се прибера, защото нали ти не учиш да си сама. Благодаря ти. Давай да си лягаме. И аз сега тук ли да спя? Друго място виждаш ли? Не виждам много. Хайде тук. Човек! Видя ли Симона? Беше приказна. Очите, косата, тръпчинките. Все едно изляза от някаква приказка. Честно. Какво? Симона бе, не я ли видя? Брат, по средата на нищото сме. В някакъв безлюден хотел. Без комуникация и интернет. Намираме някакви бележки, на които пише различни неща. Не знаем какво се случва, а на теб главата ти е само това, какво се случва между теб и това момиче. Осъзнай се малко и успокои хормоните си. Добре бе, стига си се нервирал. Нищо лошо не е станало, никой от нас не е пострадал. Не сме останали без храна или без вода. Освен това, мисля, че тези легла са доста удобни. Гледай. Брат, се едно с някакъв тинейджър, който се влюбва за пръв път. Ужасен си. Аз си лягам. Лека. Добре. И аз. Какво пък е това? Очевидно някой си прави базик с нас. Това абсолютно няма как да е истина. Сигурно стаята е пълна с камери. Огледай се. Какво си мислиш, че означават? На теб са ти оставили дистанционно, а на мен рибка. Това някакви знаци ли са?
Може и да е обратното. Това място леко ме плаши, ама няма как да знаем, докато не се появи някой да ни обясни смисъла на всичко това. Спокойно, тук има доста момчета. Все някой ще се застъпи за нас и ще ни защити. Ако са истински мъже, да, но ако са мамини синчета, знаеш ли кога? Особняци са и аз не мога да ги преценя, но според мен много скоро ще покажат дали стават за нещо или са просто големи само на думи. Любимото ми. Не ме вълнува мен, аз в момента гадже не искам, харесва ми да съм сама. Това е защото все още не си срещнала правилния човек, но съм сигурна, че когато той дойде, ще се влюбиш истински. И така да е, ако трябва да избирам между приятелка и мъж, аз винаги бих избрала приятелката и да си спася приятелството. Доспа ми се. Искаш ли да си лягаме? Да, време. Хайде ще си говорим утре, лека, Барби. Брате, тебе как никога съм те виждал? Ами, трудно да ме видиш. Аз се преместих тук преди около месец някъде. Между другото, живея с сестра ми в града и цяло не излизаме много. Няма как да се ме виждал. А с какво занимаваш? Да речем семейен бизнес. Не ми се говори за това сега. Интересно, май ще разберем утре повече за тебе, защото сега като те гледам много не се говоря. Вау, позна. Добре, значи утре ще разберем какво се очаква от нас. А вие сега като сте тук, от къде идвате? Като цяло идваме от семейство на моряци. Баща ни е моряк и като цяло целият ни живот сме сменяли крайбрежните градчета. Никъде не сме се застоявали много и нямам много приятели, но наистина в момента не ми се говори изобщо, защото съм страшно изморен, брато. Толкова емоции ми дойдоха днеска, малко в повече. Нека да говорим утре, а? Интроверта в тебе се обажда. Ясно е, разбирам те. Аз обаче не се слявам. Лека! Тук ще вземе да ми хареса. Кафенцето е топ, а и снощи имахме супер яка изненада в гардероба. Каква изненада? Ами няколко различни аутфита. Сякаш са знаели от какво имаме нужда и че ще останем повече от един ден. Никой ли не видя тези сутрин някой не работи ли в този хотел да ни каже какво се случва? Абе, ние се събудихме първи и видяхме оставена бележка на рецепцията, обаче решихме да изчакаме всички да се събудят, че да я прочетем. Ами, май е време да разберем. Момичета, хайде да тръгваме. Вашият учител ще ви очаква на плажа. Отиваме на плаж. Знаех си, че тук ще ми хареса. Ти пък кой си? Сега магиосници ли ще ставаме? Да не сме в Хогвартс. Тихо, Вонстер, остави човека да каже! Здравейте, мили мои! Не мога да повярвам. Не сме се виждали отдавна. Толкова сте пораснали. Ама, ние срещали ли сме се някога? Това е невъзможно. Аз си спомням всеки един човек, откакто съм бил в родилното, а също така и тяхните лица. Как се случва това? Напротив. И още как. Вярвам ти. Ти си един от най-умните хора на тази земя. Все още не мога да разбера как не си развил уменията си. Ама как така? Колко е 56 913 по 39? 2 милиона 219 607. Ама чакай малко. Как го знам това? Всеки един от вас притежава сила, която му е заложена при неговото раждане. Вие сте супер хора. Такива се раждат веднъж на милион. Това е някаква шега, нали? Ако е имало нещо такова, буквално вече трябваше да съм разбрала. Барби, не. Все още не си обърнала внимание на знаците. Всички извадете си телефоните. Сега. Барби, искам да си помислиш за нещо, което ще те ядоса много. А нормално ли е? Ти имаш много рядка дарба. Току-що взреви телефоните на всички около теб. Твоята дарба е контрол на технологиите. Една от най-силните, които съществуват. Хора, това е някаква огромна шега, аз си тръгвам, сестра ми ме чака. Това, за съжаление, няма как да стане.